prima si ricartocina, a quel pedale prima si ricartocina, dilli cartocino testa e sei fina, dilli cartocino testa e sei fina. Хайде всеки да си мине на мястото. Давид, момченцата се прави. Момченцата зад момиченцата. Свикнахте ли се вече? Мили деца, уважаеми родители, ние сме се събрали, за да спазим един от най-хубавите български обичаи – изработването на мартеница. Знам, че сте слушали не една и две приказки и легенди за баба Марта. В едни тя ето люта и лоша, а другия споменават за доброто и сърце. Дълъг път е изминал обичаят на българите да се закичват с мартеници. Някога жените сами са изработвали мартенички за всички. За децата да са здрави с румени и хубави буски, за овощните дървета да раждат много плоди, че белият цвят в мартеницата предвещава дълъг живот, а червеният – здраве, сила и красота. А сега чуйте легендата за баба Марта, която ще ви разкаже как Алили. Тя е наша ученичка, която сме учили първа група в детската градина и която също като вас беше такова малко и хубаво момиченце. Но сега вече е голяма ученичка от втори клас. И хайде да я уважим и да чуем приказката за баба Марта. Заповядай ви. Живяла Марта със своите братя, далеч в планината. Те носили едно име – Сечко, но единият бил малък, а другият голям Сечко. От върха на планината те виждали и чували всичко, което ставало по света. Усмихнала ли се Марта, погавала и животинките и тревичките, стопрала света, прилитали птички. В един такъв мартински ден, млада пъргава невеста решила да изкара овцете на паша. Не извежда и булгава по ушите. Рано е още. Кърпи кожусите. Сега растат. Това цвете е лъжливо. Не те църчили, не му вярвай. Кожучето си не свали. Рекал и свекърът. Ех, татко, какво ще ли стори Марта? Тя е жена и на жена зло не може да стори. Казала снахата и подвела овцете към планината. Дочула Марта тези думи и силна мъка и натъжала. Нищо, че е жена. И тя може да покори слънцето като братята си. Не минало много време и тънки облаци надвиснали над планината. Ветрове задухали, студен сняг натрупал, настъпила върла зима, сковала се земята. Овчарката останала там, каменена заедно с очите. И
Затова е останало обичая да се правят мартеници от бяла и червена прежда, за да е щастлива баба Марта и да носи само радост и добрини на хората. Благодарим ти, Катери. Прела е такава. И от хурката изставя. Чик-чирик, чик-чирик, носим песни новини. С моята брачова дружина ние намерихме в гората три клаша и трубата, тази хата по тълхата. Стиго да уважим другарче. Ако храсти и тренаци, тези цветли потли знаци. Тука бели и чавели, там пък монови зелени. Ето това е новината. Марта тръгна от гората. Посрещнете с песни и с цифри чудесни. Мартинчки да ви донесе, да жил да е здрав всяко българско дете. Станете му направете. Момчетата да седнат отпред. Габриел. Чакай малко.